влияние върху резултата имаше радикализацията на кампанията като цяло, включително изказванията и на Ахмед Доган и реакциите на тези изказвания, които оттеглиха избирателите от кампанията, така от подкрепата им за нормално говорещите политически сили. Смущава ли ви купуването на като коалиционен партньор? Да. Купуването на гласове искам да отбележа, че придоби невероятни размери от поне до сега известните данни. Те първо ще бъдат анализирани. Те първо ще се анализира в чия полза са се купували гласове. Аз само знам, че това не е било в полза на НДСВ, тъй като ние не участваме в такива практики. Но по-важното, което е, че отговорните политически сили ще трябва да си извлекат поука и следващия път, когато се приема изборното законодателство, да вземат предвид това, което говорихме ние през последните месеци, препоръките, които давахме за регионални центрове за преброяване, за единен регистър за удостоверения за гласуване на друго място. Всичко това, ако беше възприето, вероятно и степента на купуване на гласове и манипулация ще помогне.